Здравейте, приятели! Днеска ще ви приготвя зеленчуци, по-точно. Повечето от тях са кореноплоди, печени на фурна, плюс гъби и лук. Ето ги гъбите, ето картофи, сладък картоф, ето един друг кореноплод, пащарнак, морковчета. Морковчета има сладка ряпа, има един вид, сладка ряпа, друг вид има. Нарежем и лук и това. И така, нарязал съм зеленчуците в две купи, приготвил съм ги. Сега ще трябва да ги овкуся. Обаче първо ще трябва да налем и малко зехтин. И така, овкусили сме зеленчуците. Поставили сме ги в тавата. Обаче имаме още една тава, която трябва да поставим. Тая тава отива във фурната. И така, и втората тава е приготвена, овкусена. На дъното на тавата има хартия за печене. И втората тава отива във фурната. Какъв аромат се носи само. Така. И сега ще изчакаме необходимото време да се опекат и всичко да бъде наред. И така, времето изтече, слагам ръкавиците. Варя първата тава. И да прегледаме какво става. Индикатор за готовност на ястието са сладките картофи. Ако са хубави мекички, значи е готово. Добре са. Да, ето. Да. То е добре. Така. И ето една порция от тези печени зеленчуци. Много е полезна, понеже е диетична. Няма никаква сол. Подправките са зехтин, черен пипер, червен пипер, люта чушка и това. Това беше. Благодаря ви, че гледахте видеото и до следващия път.